Вие сте с Добро утро, Европа, с утрешният блок на Евронюс България. Как ще продължи сагата Гешев, след като вчера президентът подписа указа за освобождаването му? Разговаряме сега с Мария Карагьозова от Гражданският съвет към Висшият съдебен съвет. Добро утро. Добро утро. Студиото и нашият колега Теодор Лазаров, репортер на Евронюс, който следи съдебната сага от самото начало. Добро утро, Тео. Добро утро. Очаквахте ли указа в такива срокове? Казваха, че няма ограничения, няма срок, в който президента да излезе с решение. Направи го в рамките на седмица. Очаквах едно изчакване от президента, което беше много разумно да го направи. Изчакване е свързано с това първо да се произнесе Конституционния съд по двете питания, свързани един път с тълкуване изтеклия мандат на сегашното ВСС и неговата легитимност, съответно всички легитимността на решенията, които то взима. И второто питане е свързано с вече противоконституционност на текстове от новоприетия закон, известен в публичното пространство на Крум Зарков закона, свързан с това, че гласовете за отстраняване на главния прокурор се намаляват от пленума, се намалиха от 17 на 13. Но така като... не, че президента го направи в рамките на седмица, без да изчака решението. Да, така той рискува да издава един противоконституционен указ, което при него ще може да се случи за втори път, след като той издаде 21-ва година или точно така 21-ва година указ за противоконституционен указ за назначаването на един министър с двойно гражданство за министър на икономиката. Не знаем Кирил така или иначе решението на Конституционния съд, обаче какво ще бъде. Тео, ти следиш сагата от самото начало. Очакваше ли указа в тези срокове, в които той се случи? Действително, указа беше издаден доста бързо, в рамките на 2-3 дни. Решението на ВСС да предложи отстраняването на Гешев на президента беше взето в понеделник вечерта, като след това документите бяха изпратени към президентството. Ден по-късно получихме информацията, че се обработват и снощи разбрахме всъщност, че вече е подписан и този указ, с който се освобождава Иван Гешев от поста главен прокурор. Имаше различни трактовки как би постъпил президентът Румен Радев. В крайна сметка според мен не е чак толкова изненадващо, защото можем да си спомним каква е била позицията на президента относно главния прокурор през последните години, както и че когато Иван Гешев бе избран за главен прокурор, Радев отказа да разпише първия път указа за назначаване. Да, въпреки това имаше доста спекулации. Всъщност не е важно какво е личното отношение на президента, важно е какво е правото. Правото какво казва българската конституция и какво ще каже Конституционния съд. Предполагам, че президента все пак е наясно с нагласите предварително на Конституционния съд, тъй като той там има квота от една трета. Членове на Конституционния съд са негови предложения. Да, и може би в тази връзка е бързи указ. Тео, ти си подготвил няколко интервюта. Да, ще проследим хронологията. Всъщност, ако трябва да приемем, че причината за отстраняването на главния прокурор е единствено споменатата в така известното второ предложение за прекратяването на неговия мандат, именно, че е уронил престижа на съдебната власт, използвайки израза политически буклук, то тогава трябва да се върнем месеци и половина назад, на 1 май, когато избухна взрива до неговата кола. Спомняме си, че тогава имаше една 24-часова вълна от съпричастност за случилото се, която пък после бе последвана от споменаването на различни несъответствия. Стигна се и до всичко това се развиваше в контекста на очакването за навръчване на първи мандат, когато предложението на ГЕРБ-СДС за премиер Мария Габриел отбеляза, че приоритет би бил отстраняването на Гешев. Нека да видим сега интервютата, които ти си подготвил. Да, това са запомнящи се ключови изказвания на замесените от последния един месец, да ги видим. Нека видим, да. Очевидно, бомбата е била, взривното устройство е било с намерение да убие. Не е било с цел свършване, не е било фойерверки, изключително силен взрив, включително с осколки. Съчмите, метални съчми, които намираме, които са част от които са забили в дърветата, са с големина, колкото човешки нокът. Само една случайно се е спасило, както главния прокурор, така и семейството му, така и редица други хора, които са преминавали по това време, преди или
малко преди това по този път. А в автомобила, който е бил обект на това взривяване, не е имало членове на семейството на господин Гешев. Господин Гешев е пътувал сам с назначената му охрана от Националната служба за охрана. Това е първото, което мога да кажа. Второто, което мога да кажа, тъй като възникнаха спекулации по повод на маршрута, по който се е движил господин Гешев, това е бил един обичаен маршрут за него. Многократно той е минавал по този маршрут. На трето място аз лично видях автомобила, пострадал от този взрив. Има незначителни щети по него, които се изразяват в дупка в единия фар и проникване на сачма от рикошет в него. Светлината на обстоятелствата последните седмици. Първото, което ще направи министъра на правосъдието в моето правителство, е да внесе пред Висшия съдебен съвет искане за освобождаване на главния прокурор Иван Гешев поради уронване престижа на съдебната власт. Сега може би очаквате това, което ще кажа. Това е моята оставка. А това е химикалката. Аз ще довърша мандата си. 16 гласа за. Моля, който е против предложения диспозитив на решението да гласува. 4 гласа против. Има взето решение на Висшия съдебен съвет. И вече указ за освобождаването на главния прокурор. Но така или иначе, остана усещането у публиката, че този състав на Висшия съдебен съвет, който избра Гешев и сега го отстрани под нечия диктовка. Много бързо наистина се разви процедурата, защото сега видяхме, че кадъра, който видяхме от финалното гласуване от 12 юни, това е от понеделник. Всъщност, първото искане, имаше две искания за отстраняването на Гешев, бе внесено точно един месец по-рано, на 12 май, петък. Тогава то бе с подписано от шестима представители на прокурорската колегия и аргументирано с това, че главният прокурор е превишил правомощия, давайки устни указания, кой къде може да присъства във връзка с взрива до неговата кола. Госпожо Карагьозова. Да, такива съмнения за влияние върху членовете на ВСС, които са внесли исканията за отстраняване на Иван Гешев, останаха в четиримата членове на ВСС, които гласуваха именно поради тази причина против отстраняването на Иван Гешев, тъй като те не получиха убедителни доказателства. Те поискаха допълнителни доказателствени искания да бъдат включени и разгледани в заседанията на ВСС в едно следващо заседание, свързани с това да се изясни до край как тези 6 прокурора от прокурорска колегия са стигнали до извода изведнъж да внесат такова искане. Сега големия въпрос е, кой ще застане на мястото на Гешев? Дали пък Гешев няма да се окаже последният прокурор на България, ако законотворците приемат да няма повече главен прокурор? Да, започва да се притопля идеята от отдавна да се премахне въобще фигурата на главния прокурор в България, но за това се оказва, че е необходимо свикване на Велико народно събрание. Другата идея е урязване на правомощията на главния прокурор. Да, вече има един проект за промени в Конституцията. Той е на ДПС. Той отдавна се върти в публичното пространство. Той е публичен. Дискутира се. Те го обявиха. Там те предлагат именно това, което казвате. Урязване правомощията на главния прокурор. Кое да се уреже всъщност? Неговите правомощия, свързани с общия надзор за законосъобразност. Има ли риск в това, Тео, според теб? Със сигурност има риск. Трябва всичко да бъде преценено и да бъде доуточнено, за да се вземе най-доброто решение в къс хоризонт относно ролята на главния прокурор. Очакваме да се съберат кадровиците, за да вземат някакво решение. Днес трябва да има среща на прокурорската колегия или... Вероятно днес ще се случи, да. Какво трябва да изберат те днес? Трябва да вземат решение как да действат и кой да
поеме тази длъжност временно. Временно изпълняваш длъжността. И в 7-дневен срок този състав на Висшия съдебен съвет ли трябва да избере следващия? Да, този състав. Този състав, както виждаме, докато Конституционният съд не се произнесе дали е легитимно неговото съществуване след октомври 22-а, когато всъщност е изтекал мандата му, той продължава да си действа. Както виждаме, след като е легитимен да отстрани главен прокурор, който има още 3 години от своя мандат, той е абсолютно легитимен и да назначи нов такъв. Въпросът е доколко морално е този състав на Висшия съдебен съвет да избира и следващия главен прокурор, доколко ще сме сигурни. Те трябва да сигурни се самоотведат, в смисъл, само те сами могат да кажат. Има ли такава процедура? Не, процедура няма, това е само тяхната воля. Те могат да кажат, ние преценяваме, че няма да изберем главен прокурор по някакви причини и оставяме това на един следващ Висш съдебен съвет. А колко време може да работи временно изпълняваш длъжността главен прокурор? До избора на нов. Няма такава ситуация срок. До сега никога не сме били. Но има срок за избор от издаване на указа на президента, 7-дневен срок, в който Висшият съдебен съвет трябва да избере нов главен прокурор. Да, те понеже вчера след обед беше издаден този указ, самите те са били изненадани и днеска се свикват. Те в петъка не заседават. Тео, какво очакваш? Този състав на Висшият съдебен съвет ли да избира и новия главен прокурор или... Ако въобще остане фигурата на главен прокурор. Тъй като вие споменахте въпроса с самоотводите, дали имат моралното право те да изберат следващия главен прокурор, това бе и едно от изказванията на вече бившия главен прокурор Иван Гешев в хода на процедурата. Той и представляващата го адвокатка на няколко пъти призоваваха вносителите на предложенията да си направят отвод от самите заседания, самите дебати, тъй като според Гешев към онзи момент, вероятно все още го смятат, те не са имали моралното право да участват в дебатите. Да, няма как да имаш две функции в този случай. Едновременно да си решаваща страна, т.е. ти с гласа си определяш изхода на това искане, в същото време да си вносител, т.е. обвиняваща страна. Кой ще бъде следващия главен прокурор според вас? На мен ми се струва, че една фигура, която ще е удобна на всички политически партии, това ще е европрокурора Теодора Георгиева. Казвате удобна за всички политически партии? Нали говорим за скъсването на връзката между политика и прокуратура? Ще видим. Аз не виждам. Просто намесата наистина в съдебната власт от страна на парламента е доста видима. Но... Според вас сега ще започне ли оздравителен процес в съдебната система след отстраняването на Гешев? Ще бъде ли довършена съдебната реформа, за която впрочем се говори от години, но така или иначе не се случва? Последни думи. Смятам, че ако съдим по начина, по който се разви последния месец и как всичко изглеждаше изключително обединено в една или в друга посока с резки промени на настроенията, не съм особено обнадежден, че ще има такава промяна. Госпожо Карагьозова? Да, също мисля, че пък гледната точка на много хора е, че тя съдебната реформа приключи с отстраняването на Иван Гешев, защото за много хора това беше целта на съдебната реформа. Въпрос е, дали има воля и за още? Съдебната реформа беше съсредоточена върху фигурата на главния прокурор и въобще върху прокуратурата. Там се визираше, че са големите проблеми. Съдебна реформа... Не мога да разбера какво точно се визираше в този процес. Трябва да се работи тук, насетне да работи по-добре съдебната система, тя да се усъвършенства и натам трябва да са насочени усилията на всички. Благодаря ви. Сега ще видим първата новина. Кой ще замести временно Иван Гешев, а след това и следващите стъпки. Благодаря и на двама ви. Теодор Лазаров, Мария Карагьозова. Продължаваме с новини.